будешь веки исполнять тебе ядро с онзи цвят, който ви дошел на първо равнище. Будешь веки този цвят започва да изпълва и останалите части на тялото, не само белия ядро. Града, страната, земята, спълвате целият свят, целият своето тяло, всички клетки, органи, докато дишвате с този цвят, издишвайки, разпространявате вече този свят извън тялото си и постепенно насищате с този цвят иерархията на общата град, страна. Но не губим връзка с земята, но ние сме се отделили и тялото ни, наше съзнание се тегли към нагоре, към космоса, там откъдето сме дошли. Приземяваме се. Малечко се отпускаме. Тялото си. И ние се усмихваме. И се изстрелваме чрез пръстите на ръцете, нашето съзнание отива към Вселената. И търсим тази хармония в себе си. Тази вибрация на хармония между мен и природата. Аз съм едно с природата, аз съм част от тази природа, на която в момента съм, нашата душа е тук. Започна да се занимавам с село пролета на 2007 година, април месец началото. Какво състояние беше? Ами бях в състояние доста пълен, бих казал, според сегашните ми разбирания. Зимата преди 3 години бях 99-та килограма. Когато започнах април месец курса по йога, преди това изкарах курс на здравето от здравен център ДАР. Си записах теглото и пулса, бях 97 кг. Така, има ли обективен показател от това, че си има? Става Бога, съм случил на един менте колан преди 3 години, когато почнах. Вчера го открих и го донесох да се снима. Това нещо, сутринта се претеглих, съм 73 кг и половина в момента. Това състояние съм почнал преди 3 години. Това е. Това е моя колан и сегашното ми е вече още малко. Още какво ти донесе йога, освен нормализиране на телесното тегло? Когато почнах да се занимавам с йога, бях на 47 години. Сега съм на 50. Сега разбрах с времето, че възрастта не е въпрос на години, тя е въпрос на себеусещане. Реално за мен сега се чувствам как младен. А гъвкавостта на тялото какво е? О, гъвкавостта на тялото е огромна разлика. Аз първата година, когато почнах да се занимавам с йога при вас, аз не можех да направя един път сурия на маската. Знаете, 2012 година на семинара в Горовец пробвах и направих 108 цикъла. Гъвкавостта, издържливостта и това е, нали, без загуба на време, без да се използват уреди. Едно хармонично, балансирано натварване, без усилия, без пот, съзнателно. Тук срещнах хора с много разбирания по темата за здравословния живот, които споделиха, нали, техния си опит, обменям информация постоянно и продължаваме да вървим напред. Много съм благодарен, че започнах този курс. От 2000 година се занимавам с йога. Когато започнах, на физически план бях много зле. Имах дископатия, плексит, лявото ми коляно беше блокирано, не можех да слизам по стълби, да се качвам по стълби, не можех да седя върху коленете. Постепенно всичките тези неща започнаха да отшумяват. Придобих уникална гъвкавост, която много хора ми се чудят как е възможно. Придобих една увереност в себе си,
Започнах да уважавам тялото си и това, че природата ми го е дала и аз съм отговорна за него. Станах балансирана, отговорна и съзнателна по отношение на храненето, на поведението си, на общуването с другите хора. И в лично творчески план мисля, че йога ми помогна да открия това, че мога да пиша стихове. Над 50 стиха съм написала. Написала съм много есета. Започнах да се занимавам с много други творчески неща, които не съм подозирала дори, че притежавам. Мисля, че много радост влезе в моя живот с йога. С много усмивки и едно възхищение от целия живот във всеки един негов миг. Цялото ми сърце се е отворило към природата, приятелите, живота. Някакси много пълноценно усещам всичко около себе си. Защото йога ме превърна в един здрав психически и физически човек. С йога се занимавам. Започнах да се занимавам от 2007 година. Причината да дойда в курса беше здравословното ми състояние. Имах проблеми на нормалното кола, проблеми с стерите, не може да се движа, болки и така нататък. Това ме доведе в курса по йога. Занимавах се, за съжаление, обаче не е постоянно. Много ще се прекъсна курса за известно време, но от 2012 година до сега продължавам да посещавам йогата. И тези две години наистина пробърнаха моя живот. Какво се промени? На първо място, промени се моя мироглед към света около мене и към мен самата. Почнах да гледам по друг начин на нещата, почнах да забелязвам хубавите неща, радостните неща, почнах да обичам себе си повече. А освен това, всичките проблеми с ставите почти изчезнаха. Старая се да играя редовно упражненията и вкъщи, и в курса, да присъствам редовно. И това доведе до по-голяма гъвкавост на тялото ми и до това да обичам себе си. Йога ми даде един по-широк мироглед, който ми позволи да погледна по друг начин и на храненето. Промених и начина на хранене съществено. Преди години много обичах тестените работи, сладките работи. Сега те присъстват по възможност най-малко в моето хранене. Знам, че още много ми предстои. Дълъг е пътя, който е пред мене, но съм сигурна, че съм на правилния път и продължавам да го следвам и ще продължавам да го следвам, докато дишам. Благодаря на курса по йога, благодаря на хората, с които се срещнах, защото без тяхната подкрепа нямаше да мога да постигна такива резултати. Значително се подобри и здравословното ми състояние. Както вече казах, проблемите с ставите изчезнаха. Аз не можех да направя две крачки без болки в всичките стави, най-много в колената. Сега смело мога да твърдя, че се движа повече, правя туризъм. Успех е това, че можах да се кача на Рилските езера, което благодаря. Системата йога предоставя уникални възможности за самосъвършенстване на човешката личност в физически план, умствен, психоемоционален. И затова курсистите, които посещават, усещат това благотворно влияние на всички равнища. Йога постепенно става част от техния живот, от тяхното мислене, от тяхното всекидневие. Коренно преобразуват отношението си към такива елементарни неща на пръв поглед, като храненето, като спането, като дишането към движението. Една култура на своето тяло. От обездвижен човек изведнъж придобива такава гъвкавост, добра на тялото, което не губи до край нормите си на живота. Но йога е и философия. Философия как да се отнасям към себе си преди всичко, дали може да заобичаме себе си и как това да стане. Как може да заобичаме околните си, близките си, другите, как да не критикуваме другите? Защото обикновено, когато критикуваме и сочиме критикуваният с единият пръст,
Останалите пръсти три сочат към себе си. Тоест първо регулирай всичко в себе си. Първо ти се промени. Ние не може да промениме хората, тяхното мислене, но ние може да промениме себе си. И тогава, чрез нашето излъчване, чрез нашите вибрации, да промениме и вибрациите не само на околното близко пространство, но и на Вселената като цяло. Така че йога в съвременни условия позволява човек да заживее без болести и без лекарства. Новият курс, който ние ще организираме от 19 февруари, е насочен към хората с наднормено тегло и трудно подвижни хора, независимо какво е довело до тази трудно подвижност. Ще освободиме ставите, ще освободиме тялото, мускулите, ще освободиме нашата психика. Ще разберем какви са основните причини за появяването на това наднормено тегло. Не само начина на хранене, а отношение към себе си, своята психика, чувството за стрес, за тревожност, за вина към себе си, че не успяваме, че нещо тръгваме и пак се връщаме назад. Това блокира нашата психика, нашето съзнание и външно се проявява натрупването на повече килограми. Това е процес, разбира се, нормализирането на телесното тегло. Но освен това, това не е цел, а само едно от малките средства, които ни позволява да опознаем себе си и да повярваме в себе си.